Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Йоан Маринов се интересува от това дали Себастиан Фетел може отново да се върне в предишната си форма. Тази година има ли шанс за по-предно място? По-предно място от миналата година вероятно има шанс, не знам. Но в крайна сметка, дали е в състояние Себастиан да се върне към някогашната си форма? Това е един въпрос, на който много експерти търсят отговори. Би трябвало, при положение, че в момента той се намира в една комфортна за него среда, в екипа на Астън Мартин, той по-лесно да намери предишната си скорост. Но, както виждаме, сезона не започва леко, но не започва леко практически за всички пилоти, които са сменили отборите си или са се завърнали във Формула 1, както е случая с Фернандо Алонсо, защото спецификата на управление на модерните автомобили във Формула 1 е такава, че ти трябва да си в пълна хармония с колата и да усещаш изключителна увереност при управлението. И нещо, което не се случва и с Себастиан, в много голяма степен не се случва с Дани Рикьярдо, в много голяма степен проблеми има и Сайнц, макар че при него сякаш нещата започват да изглеждат все по-добре. При Алонсо също картината съвсем не е добра, в крайна сметка виждаме и в квалификационното представяне Естебан Окон, който кара тази кола, макар и разбира се, с някои промени и през миналата година да прави страхотно представяне. Така че има обяснение в моментната картина. Сега, как от тук насетне ще се развие кариерата на Себастиан в Астън Мартин, е един много интересен въпрос. Първо, Астън Мартин като автомобил, като отбор, трябва да направят сериозни стъпки напред. Нещо, което никак не изглежда лесно, за да се случи, защото предвид концепцията им близка до тази на Мерцедес и невъзможността, както Мерцедес с огромен ресурс, с много по-добри анализи да накарат автомобила да бъде бърз, нещо, което виждаме при Мерцедес, при Астън Мартин не се случва. Така че може би тази година не изглежда като време, в което Себастиан изобщо ще се върне към предишната си форма, но до година, през 2022, с генералната промяна в автомобилите, картината може да изглежда много-много различна. Сега, има много мнения за това, че и в този отбор, примерно, пилота, който и през последните няколко сезона бе част от отбора, именно Ланс Строл, се представя по-добре. Естествено, има вече така съвсем не толкова закачливи коментари, че Себастиан просто е ангажиран, за да бъде един добър индикатор, по който да се сравнява представянето на Ланс. Примерно Колин Колес каза, че според него той е ангажиран от бащата на Строл, за да може да изпъкне таланта на сина. Дали е така, трудно ми е да кажа, но при всички случаи Себастиан има много работа да свърши, за да получим онази хармония между неговите умения, неговия талант и автомобила. Отбора е склонен категорично да работи за него, да работи за неговия стил на управление, но тези ограничения, пък, които има от страна на концепцията, това не изглежда лесно. Според мен по-скоро същинското представяне трябва да дойде през следващата година, защото тази година и с ограничените ресурси, и с невъзможността да се правят много промени, не изглежда реалистично. Да, със сигурност представянето може би ще се подобри, но едва ли толкова много, че да видим онзи Себастиан от 2011 или 2013 година. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.